моите произведения рядко говоря, защото може би ще заградя някакъв смисъл, който ще бъде твърде тесен и няма да е точно това, което хората биха могли да схванат цялостно от произведението. Така че не искам да им задавам твърде голяма конкретика или твърде тесен смисъл. Но така или иначе, по-интересна е цялата изложба като проект, защото първо рядко се случват събития, които събират толкова много различни гледни точки, които едновременно са фокусирани върху, бих казал, усещането ни за един и същи, нека не го наричаме катаклизъм, но може би някаква наистина приближаваща се ускорено към нас тежка, по-тежка от обичайното действителност. И този проект събира произведения, които не са само правени днес, правени са през годините от различни автори, но всичките говорят, или може би думата показват една изключително точна и ясна чувствителност за времето, в което живеем. И отвъд това, някои от тях може би дават надежда, че хората всъщност мислим за това, което правим и за това, което ни се случва. И че не сме някакви същества, на които просто живота ни се случва и ние нямаме възможност да реагираме. Очевидно е, че колегите виждат, чувстват, реагират, публиката вижда, чувства и реагира. Надявам се хората да намерят в тази изложба както отражение на смисъла, който живее вътре в тях, така и може би отражение на волята им за едно по-различно бъдеще, едно по-друго настояще и може би едно по-друго неизбежно бъдеще. Ще видим. Надявам се отговорите ни да дават нещо на публиката и мисля, че ще бъде така, защото аз лично съм изключително впечатлен от всичките си колеги и мисля, че изложбата има какво да покаже. Тази изложба, която виждате и която вече започва да бъде обитавана от много публика, което за мен е радостно събитие, че има толкова много хора и то качествени. Тази изложба е плод на един съвместен кураторски проект на Станислав Памукчиев и Петър Цанев. Няма да казвам научните им звания, защото е абсолютно излишно. Няма да ги представям, защото също е излишно. Те събраха по свое усмотрение художници, които отговарят в момента на някаква социална вълна, имат някаква социална рефлексия в творчеството си. И тази вълна кураторите се опитват да хванат и да обоздаят и да я опитомят и да я вкарат в една изложба. Една моя картина попадна в селекцията на тези двама уважавани и обичани от мен колеги. Това е
тази, която е зад мен. Названието е басейн. И това е една фигура, която е плувала във водата, била е в басейна и се е показала само главата, а главата е обхваната с пръстите. И този човек сякаш не иска да се покаже от водата и да види действителността. Сякаш тази действителност извън басейна, извън водата е нещо не много желано от него. Това беше първоначалният ми замисъл при тази картина и през цялото време, докато я рисувах, съм мислил да вкарам цялото изображение, цялата живопис, всичко, което мога в тази посока. Видях от реакцията на колегите, че това се е получило. Аз самия не мога да го усетя все още, въпреки че я виждам за втори път изложена тази картина. Така направена, тя се вписва в тази посока и в този ред, в който съм бил видян от кураторите. И има някакво прилично място в тази експозиция. И изобщо цялата експозиция я приемам като доста сериозна случка в нашата културна действителност. Да не кажа, че това е нещо, което бих класирал като първостепенна случка в последните няколко години. И радвам се, че съм имал сили и че всички колеги са имали сили да рисуват, да работят и да правят неща, които все пак са направени без надеждата да бъдат продадени. Това е важно да се каже за тази изложба. Колегата каза, че само тази работа, тази, да я сложим в тази празна зала е абсолютно достатъчно. И аз съм съгласен. Впечатлението, че са изгаснали лампите, няма осветление на моите работи. Това е впечатлението, иначе нямам никаква идея защо се прави изкуството, какъв е смисъл да се говори. Значи изкуството е по принцип индустрия, върват се големи пари, се въртат там, не тук в България. Влагат се много пари, правят се биеналета, правят се работи. Ние тук си ги носиме сами нещата и после си ги вземем обратно и това е общо статута и говориме колко е важна културата и изкуството. И общо на, как се казва, любители. Знаеш какво значи аматьори? Обичаш си работа и е аматьорска работа, видиш? Това ние сме някакви аматьори, т.е. аз поне. Сега за останалите колеги може да са добре, не знам, в смисъл да са професионални художници, което означава да живеят от това, че правят изкуство, което мен лично ме съмнява. И така, това е по повод изкуството. Днеска присъствам на едно много хубаво откриване, на една
за мен е много интересна изложба, която се случва в един много, бих казала, тежък момент за света. Поканиха ме кураторите Петър Цанев и Станислав Помокчиев и в концепцията на тяхната покана усетих, че мога да дам работите, които отговарят на това нещото, което те написаха, състоянието на света в този момент и бъдещето, което ни очаква. Много се радвам, че тук участват изключително интересни художници. Даже с някои сега лично се запознах, като Донка Павлова. И има най-различни други, които много ги ценя. Всеки един от тях за мен е много важен, защото това са хора, които правят актуално изкуство, а за мен е важно художник все пак да, освен хубави натюрморти, портрети и прочи хубави неща, да бъде адекватен на времето, в което живее. А нашето време наистина е доста тежко за много неща. Има войни навсякъде, бъдещето не ни изглежда сигурно и в целия този свят всеки търси някакъв изход, какво предстои, как да бъдат нещата, как света да може да оцелее въобще. Защото тези войни, които сме свидетели вече, те унищожиха всички структури, които до сега са имали. Вярвахме, например, че Организация на Обединените нации ще може да възпре някого от такъв като Путин или някакъв друг. Оказало се, че никой и нищо не възпира. Оказва се, че Тръмп може да диктува каквито си иска правила в схемата на мафиотска някаква предприемаческа схема. Оказва се, че просто само с сила ще се движи този свят. И това нещо лично мен дълбоко ме засяга и аз рефлектирам с моите работи. И в момента представям две работи, които едната е направена преди война, преди украинско-руска война. Тя е от 2021 година и тя представя Европа, каквато я виждам сега. Стара, суетна, обичаща консумеризъм и много други неща. Тя е многопластова тая работа. А другата ми работа е всъщност от 25-та година и показва тази война, която няма край. Казва се Последна вечеря и тя наистина тази война няма край. Вече всичко абсолютно можем да унищожим. И така аз специално приветствам такава изложба и поздравявам кураторите, че се е направили. Показвам една работа, чиято премиера беше през 2018 година. Горе-долу се казва. И
определяме като изящно незначителна. Незначителна в своята материалност, в своята изработка. Виждате 3 парцала в един небрежен танц, но танц, в който има една определена тежест свързана с течността, в която се потопява, отработено машинно масло, петролен продукт, един от продуктите, който е знаков за днешния ден, знаков в своята линия на притежание, на териториалност, цялата тази обсесия около ресурсите, цялото противопоставяне, свързано с притежанието, стои в сенките на тази, както казах, незначителна композиция. Много давна галерия Райко Алексиев не е имала толкова съвременно и толкова актуално присъствие. Ние в България много често си представяме, че историята се случва някъде другаде, че големите събития са някъде другаде. Но те всъщност определят нашия живот. И тази изложба показва това по брилянтен начин, който едновременно е художествен и много дълбоко съзнателен. Това не е ефтина политика, не е вземане на страна, а е реабилитиране на способността на изкуството да говори тревожно, истински и автентично. Така че аз наистина много харесвам изложбата. Преди всичко голяма благодарност към авторите. Отдавна не бях срещал толкова голяма енергия, желание и
самоотверженост, бих казал, в тази ситуация. Но всички реагираха към темата, включително и повече от половината работи са нови, направени са специално за тази експозиция. И това наистина е изключително, защото не е просто изваждане и комбиниране на експонати, а днес тук пребиваваме в изкуство, което живее на този шумен плацдарм тук, от дроновете, които кръжат наоколо, поне звука техният, който се чува в инсталацията на Кирил Кузманов, в тила на историята и призовават към една по-дълбоко разчитане и по-дълбока история, която се случва, която е днес, която сме ние и която най-вече е в творбите на тези художници. Ще завърша с едно разделение, което ме измъчва през последните месеци. Изкуство като проект и задача, изкуство като творба и съдба. Мисля, че тази изложба е повече в тази част, която художниците, които представяме тук, разглеждат идеята, истината за изкуството като творба. Благодаря. Цялата изложба носи в себе си огромната енергия на съпротива и на призив. Ние всички сме в състояние на критично преобразуване на световния ред и на ново преразглеждане на човека в този нов световен ред и в тези нови условия. Изложбата е много тревожна. Изложбата събира автори, които доказано седат от 20, от 30 години в трудна проблематика. Автори, които са приели да не бъдат харесвани ей така просто, да седат в неудобната страна на изкуството, да не са от към светлия дневен ред на изкуството, да не са съгласни с това, че така може да се живее. Има акт на съпротива. Ала рисува съдбата на своето племе 5 години в състояние на война. Кирил Кузманов 5 дена работи с такъв ентусиазъм и с такъв политически гняв заради всички геноцидни акции, които се случват в света. Жената, с която живее от ирански произход, цялата й фамилия е в Техеран. И не може да се видят, да се събере фамилията, около тях падат ракети и дронове. Този звук, който го чувате, е генериран звук от шумовете на бойни дронове. Сега е леко притихнало. Когато сте сами, може да усетите това напрежение. Автори, които системно работят срещу удобната посредственост, срещу това да не се задават въпроси, а само да се седи в удобството на една лесно комуникативна естетика, удобство и комфорт. Всичкото това нещо, тези хора, затова искам да са тук,
Системен отпор на отсъствието на смисъл. Системна битка за откриването на смисъл. И в цялата изложба, ако много внимавате, тя е съставена по много пътища, по много различен начин. Едни са поканени като автори и работа. Знаеме, че те имат тази работа. Други автори са поканени в темата да направят нова работа. Има автори, които са поканени да се ситуират, да направят работи за место. Ивайло Аврамов 4 дена преформатира входното пространство, за да го направи неудобно за минаване. Надявам се, че сте разбрали, че Домисани, това е симулативен перформанс, това е неговото ателие едно към едно, пренесено в залата, и неговата героика на художник, да удържа художника в себе си, въпреки всички физически незгоди, се превръща на една огромна метафора на нашето седене като художници, нашето битуване като художници в условията на натиск и нашия отговор към него. Моят текст завършва с призив: имаме ли молитва за утре? Така че, който ви каже, че тая изложба била страшна, просто гледа плитко на живота. Нещата, които се случват около нас, са десетократно, стократно по-страшни от това, което се случва в тази изложба. Искам да благодаря на всичките те артисти, че се хванаха на това хоро и направихме тази решителна акция с призив да се спаси нещо в този свят. Благодаря ви, мъже. Да сте живи и здрави!